Какви са санкциите, ако направите пълен отказ, както от тест за алкохол, така и от тест за наркотици? Този въпрос ми го задавате вече няколко дена. Толкова много неща научих покрай въпросите, които ми задавате и отговорите, които подготвям, че в някакъв момент си казвам, дали не трябва аз да им плащам на тези хора, че толкова много питат и аз толкова много научавам покрай тях, за да намеря отговор на въпроса, който ми задават. Какво се става, ако ви спрат за проверка и вие направите пълен отказ от тест за алкохол и наркотици, тогава глобата е в двоен размер. Записах видео, в което ви казах, че ако направите пълен отказ от проба за алкохол или наркотици, глобата е 2 години без книжка и 2000 лева. Санкцията е 2 години без книжка и 2000 лева глоба. Ако обаче направите пълен отказ и от проба за алкохол и от проба за наркотици, тогава тази санкция се умножава по 2 и глобата става 4000 лева, а лишаването от правоуправление става 4 години. От няколко дена непрекъснато ми споделяте този факт под коментари и аз работих върху намирането на верния отговор. Всъщност се оказва, че този въпрос е бил доста труден, както за колеги, така и за съдебната практика, и това е наложило излизането на Върховен административен съд с тълкувателно решение по темата. Така че въпросът вече не е спорен, дори преди това да е имало противоречива съдебна практика. Вече този въпрос е решен по категоричен начин, така че внимавайте, ако ви спрат и ако сте пияни и дрогирани и съответно откажете тест и за алкохол и за наркотици, тогава ще останете с 4000 лева по-малко богат или повече беден и с 4 години без свидетелство, без право да управлявате моторно превозно средство. Затова ви съветвам най-добрия вариант и най-доброто решение. Не карайте след употребата на алкохол и наркотични вещества, защото изразът на 2 бири карам най-добре е абсолютна простотия според мен. Хванете си drink and drive, спете при приятел, преберете се пеша, хванете си такси или каквото друго искате, но не управлявайте след употребата на алкохол и наркотични вещества. Ако искате да разберете повече подробности за това как се правят тестовете, как да стигнете до мястото за кръв, за даване на кръв, колко време имате, какво се случва с автомобила, какви са глобите и санкциите и всичко свързано с пробите за алкохол и наркотици, тогава може да изгледате моите 20 и няколко 30 видеа в плейлиста алкохол и наркотици, или за по-лесно да си поръчате, като ми пишете налично, наръчника, който издадох на тази тема. Изпращам го по спиди или по имейл. Цената му е символичните 24 лева, така че може да се възползвате. И искам да обърна внимание, че всички видеа, които съм записала и в които обсъждам отказа, става въпрос само и единствено за отказ от полеви тест за наркотици, в никакъв случай за отказ от кръвен тест. Защото ако направите отказ и от полеви тест и от кръвен, ви очаква съдбата, която споделих в началото на видеото, а така също и в предходното видео на тази тема. Не карайте след употребата на алкохол и наркотични вещества.